frumos. Eu dar n-am luat eu cât rapidă vă... Aia, bă, zemnă că este rog, bă! Poate ce-o? Nu știi, dar probabil îmi putem că ăștia episodul numărul 2. Și am o șacă mea. Ați vizionat. Ăto, plicaciu. Nu-i pus recomandări să stai Fortnite. Plicatul. Frizăm. Frizăm, băi. Ați a plicatul. Zâna. Nu, trebuie să sunt. Este un Royce. Te-am curat, eu am trebuit să-l iau, bă. Crezi, mă? What the fuck, îți gurem aschelet? Mai dă-ne vreodată și multe. Ce-aia multe, măi, cărțincă. Cadă-i bocul, ia cu-i me, Biu! Ia cu-i me, Triple! Nu mă duc mă acolo. Da. Nu poate vrea nici pe aia. Nu vrea nici pe aia. Ce vede vreau să ne prea la chirpă? Hora, nes. Nes, pe toți episod. Ще се опитваме да оцеляваме под земята. Аз оцелявам камен меч. Без да пускаме никой дени. Не запускаме какво никой. Нито вещите, нито нищо. О, да. Сигурно. Както предния път пуснах вещите. Искам пак да пусна. Давай. Тогава ще изгоним цвета. Кой тук е? О, плекатор. Сутрин ли е или вечер? Добре, вечер е, вечер е. Вечер е, не излиза. Сутрин е. Върно. Лява я майка, цвя пища. Аз ли знам някак? Мам. Крипър, крипър, крипър. Бъде от туалета, дайте. Крипър, ма тук, паяци, ма тук. Къде? Идай, бе. Не, крипър. Ето там. На пулемета. Дайте трепа! Иде бе, тъпа. Знаете ми го. Иде бе, ще те уби. Няма, аз съм с каменен меч. Да. Бюджетта почна да прехне. Би-би-би, бум. Трепи го, трепи го, трепи го. Мале, скелет, човек, скелет. А поза по някой, да ми помогне, защото. Иде бе, не, иде бе, мама ти бе. И на мен ми трябва помощ, бе, и на мен ми трябва, тос ма стрина. Тос ма стрина. Ни! Не запазваме на инвентар сме, бе. О, убих го! Иди е тъпка по обмежека. Чакай, идва от тук, идва от тук, идва от тук, идва от тук. Ето направи. Давай, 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 давай. Си. Идва от тук, бе! Абе, не са даже, бе. Тук има нещо. Разреши ли го, бе? Ооо, брат. Ай, направи! Човек. Мани, ева. Мани, какво е това дърво? Мани, хора под нас има само вода. Не ми вижте. Граф, имаме срешенето, но... Мария, не вижте какво дърво. Хора, да запушим водата. Че ми прави? Ама той да я запушим, няма да стане. Ай, тук има нещо. Да, но не спете как. Къде е данка за сълта и жеда за казана пътува? Трябва ни гъба, как се прави тази гъба? Аз имам гъба. Каква ти гъба? Нямаш гъба. Имам бе. Я покажи. А, в честа е, чакай. Чакай малко, мази. На това на мокро го изчехнете. Ето, гъби. Не е такава. Чакво? Колак за низо. Всичко. Ама не го изяжда всички. Гъба. Трябва да има и за другите. Утра ми е... Така ли? Кой? А кой има за турене? Къде е много шоколад, че има чук и пук? Къде си маш? Вчера да бъде шоколад, а ги лак. Къде? Ето. Сега там на коя ще пък на лепни соп изгоди. Няма да го взема. Стига аз две ръце, стига толкова си вземал. Чук и пук. Грабиш. Аха, аха. Хайде, оттам ще те... Да не, аз ще излизам. Защо иди? Каям прекъсна сервера. Да. Уху. Долу върху пирамида. Но коя не е извън играта? А? Коя не е извън играта? Вътре ли? Движи ли са?
Макс, ну после игры ты делал видео, когда... Сегодня не делал. Не сумок то? Да. Ну если она после сидела. Кончо, вырвись не ехать, я стала правильно дрозд. Вырвись не там дубать. Я мисли пирамиде на мишу, че не я там макарон. Но тя много голяма, то само нищо. А, аппликаторы. Аппликатор. Лики. Это вот. Макс, ты не влезешь. Изи. Мэнни, смечу лишь. Я когда тебе покажу, кто же он скажет. Два этажа гъба. Гъба, в която попива водата. Ам, нямка. О, бо. Давай там седни. А, седни вунка. Да. Не можеш. И сега продължава. Я да бях какво правиш. О, ние жълтите къпи, ти знаеш, нали? Да. А! Стига толкова. Чуки пук, къде са чуки пук, я? Ох, няма ги чуки пук, само не дей пищя, защото ще се задави с пола оста. Чуки пук, къде на това оста, си дей, къде е пола. Аз горе овца. Я какво да бая, грабна го и съм пукна овцата. Виж, ядете ли шоколад, защото може го изяди? Да. Ам да, спети, спети. Спети, ще ядете. Еми, и то къде е шоколада? Само не остата вече. Зиме! А, това е мое! Не е това, на всичките. Да, ма. Жоро, минавай тя да е там. Той ми казва да бръкна с лъжицата вътре, си извадя захар. Дало тегне нещо. Макарони или такова? Колесо! Пак ли влезе в водата, бе? Хао, човек! Мърцалива баница имаше един мърцалива баница. Има кафе. Чакай! Бойно пиво лена вода. Искаш ли кафе да ти сложа? Искам. Някой има ли пееш въглища нещо? Захара на тято са. Някак зелена. Само едно въглища. Бойно пиво лена вода. Специално производство на дядо. Кой не аз отвора? Една. Единия път пуснал кафето, без ме забрал кафе да слухам. Ама сега казал си вместо на това. Това е първото. Ами ние може не взели да пие вода в една тази. Къма пещера? Има чаши бе, нали има чаши такъв? Не бе, не са еднакви. Да. Ами че не са еднакви. О, много ми толкова чакай да бъде. Хора. Ама... Навънка. А някой има... Къде е пещерата? Къде ни е къщичката? А, ето. Гледай да не се удариш пак. Апликатор. Кой така? Стив? А, апликатор. Апликатор. Искам шоколад. Вземи си, бе. Това е лес. Айде, бе, мързваме. Дай ми едно. Жоро, искаш ли да? Хора, чай ти. Да, да. И сега се връщам. Пак ли се сцапна? Аз така се опитвам да плувам. Пак си я вънка. Че вънка съм, бе, не може? Нямам. Направя съм едно от най-великите открития. Но забравих. Къде е? Аз си не дадам. Аз се карам на децата, той баща е на този телефона. Кое? А, ето бе. А, не, падна! Мамо! Не, а! Да. Ай, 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 захар, бе! Макарони! Ами, мама! Майка ти бе, какви-то са... Захар! Кой ма би, бе? Падах друг! Чега, бе! Ще сладко, ще хвачам за блека, ще падат зъбата.
стига ще го ползвам. Тук има въжичка и мида. Тук ще се занавам с ти. Захар или мързелива баница ще рече? Захар или мързелива. Захар ще яде и мързелива баница. Макарони или мъртъй. Макарони. Цяло на реклото. Коя биш мъртъй чаш? Коя ще стане? Макарони искаш. А, да. Сега редеш на динеца макарони. Сега да падна и да се взема. А, ти я сям. Искам шоколад. Ем я са на динеца, когато или на халуя. А, кой ми трепи? Кой според те? Лекарство. Ти трябва захар, ама той не те беше. А, тя то захар насал за капе. Милочи, какво ще имаш? И тук сядам по-далеко. Аз мога да направя. Аз го съм за кусова. Имам тиква. Яс. Сега... И пред моята ще... Гора, аз съм го една няма. Кое? Стига, не. Иди габо сома. За дача ще правим тата. Окей. Всички са тука ти какво ще... Сега бързо, бързо, Коко. Бързо, че става нощ. Закрити се. Ядно и влажно и... Ядно и влажно и... Фак. Правим всичко. Тя бе, пиша ханша. Да, да, да. Плещик са. Бързо, бързо. Ева, доказателя стои Его. Да, да. Идва, бе. Сега започва червени екип да играй. Сега започва. Калуян. Калуян, Калуян. Така, изгубяваме, Жон. Какво ще играй, какво ще играй? Дидо, че макарони? Не. Зими се друга стола за тебе. Аз ти го бе. Няма, брат, няма. Чакай, защо си? Защо моята стая бе? О, бъргай ги. Аз ми се това да си стая. Ама той казва, че изводиха ни. Ви го пожиш, ебите ми. Ви го пожиш, ебите ми. Ела, бе. Имам 8 семена. За посъдяване. Аз мога още да разширявам между другото. Да, и аз. Не трябва. Ще дете ли нещо се права, Гава? Ко се нова? Микото! Че ми гоним, ама ще ме тим. Хора, вънка е ден? Да. Ще толкова бързо? Я се тяна луна. Кълъл. Айде да убием овцата. Ти да гадам, че каза, пробвай пакет малко. Аз си път почти тия я остана малко. Ние ще си път другия пакет остана. Това ми за това, момчета. Ко? Мамо. Преценяй скоро на това, аз ти каза, като бъдеш макарони, защото само мишо поиска. Другите ми правеха. Ама ти каза, че ще за това. Мамо, трепи го! Трепи го, трепи го, трепи го! Дай как спи тук. Аз съм първи лива, а вие кой сте? Първи. Всички сме първи. Хора, там на кокоши. Чудо са, ако убия рибата, ако ще спи. Продавай гледа и гледа. Съм купила 2 пакета, мама, и 1 лев съм похарчила, да казвам, но голяма удара ще ми ти дадеш. И че опечено ли? Да, тази са 10 лева. Тя в топо е ножи. И сега е вали от фурната. Мата хил. Това е бай, я дава к епизод 2. Как е дем на текста? Нека ти... Дай ни лалка сте и завършваме епизода. Много е дълго, бе. Не е хубаво да сте по-малко пищаш. Ами мишка да покрашваме направо. Кобе. Обърнете за канала и... Чао! Виждаме и до нови срещи!